Здравей! Аз съм Николета от Ноомарт, а това е видеото за медитация за втора чакра, Сватхиштхана, в което видео първо ще направим едно кратко пречистване и зареждане на чакрата, а след това с медитацията ще се освободим от всичко негативно, което се трупа като емоция, като усещане за вина, всичко негативно, което ни блокира творческата енергия, и след това ще заредиме нашите сексуална, емоционална и творческа енергия с чиста, хубава енергия, така че да балансираме този енергиен център и съответно, ако има някакви здравословни проблеми, свързани с него, свързани с половата система, кисти, миоми и така нататък, всичко това да бъде изчистено и с времето да се възвърне баланса в тази чакра. Нека да започваме. Седни удобно, намести се добре, изправи гърба. Отпусни мускулите на лицето в нежна, почти незабележима усмивка. Лявата ръка постави на земята до теб, с пръсти обърнати надолу, към земята. С дясната ръка прави кръгови движения обратно по часовниковата стрелка, на нивото на втора чакра, 3 пръста под пъпа. И си повтаряй следните думи. Пречиствам своя втори енергиен център Сватхиштхана. Освобождавам се от негативните емоции и чувства. Освобождавам се от усещането за вина. Освобождавам се и се пречиствам. Освобождавам се от всички емоционални, енергийни връзки, които все още ме свързват с хора от моето минало, ако те вече не работят в моя полза, а само ме източват. Прекъсвам енергийните нишки с моите минали сексуални партньори и връщам силата в себе си. Освобождавам се от всички творчески блокажи и премахвам пречките пред мен. Тези, които не ми позволяват да изпитвам наслада от живота. Направено е. Направено е. Направено е. А сега, след като сме пречистили Сватхиштхана, изтръскваме хубаво ръцете и след това поставяме лявата длан обърната нагоре към тавана или към небето, а с пръстите на дясната ръка започваме въртеливо движение по часовниковата стрелка, за да заредим чакрата. Със следните думи. Зареждам моя втори енергиен център Сватхиштхана с чистата енергия на източника и светлината, която балансира емоциите ми, активира творческите ми способности и хармонизира сексуалната ми енергия с избора на моята душа. Зареждам втора чакра с енергията на насладата и удоволствието. Усещането за наслада изпълва тялото ми. Усещането за удоволствие изпълва тялото ми. Зареждам се с радост и благодарност от това, което животът ми предоставя. Отворена съм за промените, които ми предстоят
и знам, че те ме развиват. Доверявам се на потока на живота. Направено е. Направено е. Направено е. А сега изтръскай отново ръце и прецени дали да легнеш или да останеш седнала за медитацията. Важно е да ти е удобно и да не заспиваш, а да слушаш гласа ми и да визуализираш думите ми в образи, картини и усещания в тялото. Изправи хубаво гърба, ако си останала седнала, вдишай, издишай и навлез навътре в себе си. Очите са затворени. Усещай преминаващият през ноздрите въздух. Усещай лекото движение на корема и гръдния кош при всяко вдишване и издишване. Насочи се към центъра на гръбнака, към основния енергиен канал Сушумна. Опитай се да го визуализираш. Виж как енергията се движи в него. Проследи тази част от енергията, която се движи нагоре, и другата, която се движи надолу. А сега насочи вниманието си към втора чакра, 3 пръста под пъпа и визуализирай оранжева сфера светлина. Виж как при вдишване тя генерира енергия, а при издишване я разпределя из цялото ти тяло. Може на ум или на глас да си повториш 3 пъти бинджа мантрата ВАМ. Опитай да усетиш вибрацията на звука в областта на корема ниско долу. Вдишай дълбоко и при издишване произнеси Усети как тази мантра се свързва с водата в клетките ти, как те зарежда с творческа енергия, как успокоява емоциите ти и премахва страховете и блокажите, свързани с интимността и взаимоотношенията. А сега ще осъзнаем и преработим демона на втора чакра – вината. Потърси в себе си
Ще откриеш ли потиснати чувства или емоции? Срещаш ли усещането за вина, когато искаш да изразиш себе си, но в миналото ти са ти се карали за това или са те осъждали? Спомни си по-скорошни ситуации, в които си се самообвинявала, защото си изпитала гняв или тъга. И вместо да проявиш любов и разбиране към себе си, ти си ги потиснала. Визуализирай цялата тази енергия като по-тъмна, сива или черна енергия. Вдишай дълбоко и при издишване наблюдавай как тази тъмна енергия напуска тялото ти, отива в пространството около теб и се разтваря напълно, изчезва. Със следващото вдишване зареди тялото си с ярка, чиста, сияйна оранжева енергия и си прости за всички грешки, негативни чувства и емоции, неуспехи или слаби моменти. Насочи сега един мощен лъч светлина от източника към твоя втори енергиен център Сватхиштхана и повтори 3 пъти. Зареждам и хармонизирам енергията на Сватхиштхана чакра до толкова, доколкото е нужно за мен сега, без презареждане. Зареждам и хармонизирам енергията на Сватхиштхана чакра до толкова, доколкото е нужно за мен сега, без презареждане. Зареждам и хармонизирам енергията на Сватхиштхана чакра до толкова, доколкото е нужно за мен сега, без презареждане. И сега остани така още няколко спокойни минути с лека усмивка на лицето и си представи как оранжевата сфера светлина разцъфва в 6-листен оранжев лотос. Визуализирай в центъра му една луна с отворената й част нагоре. Вдишай дълбоко и усети наслада, удоволствие и радост. А след това насочи вниманието си отново към тялото, тук и сега. Раздвижи бавно и постепенно пръстите на ръцете и пръстите на краката. Ако си избрала да легнеш, бавно премини в седеж, в удобна за теб поза. Изправи хубаво гърба. Ако си била останала седнала, тогава просто провери тялото да не се е отпуснало. Изправи отново гърба хубаво, нека главата изтегли гърба нагоре. Може да разтриеш двете длани точно пред теб, на нивото на втора чакра под пъпа. Разтри ги хубаво, докато усетиш загряване. Когато усетиш загряване, постави двете длани върху втора чакра. Отдай енергията към нея. Усети я, визуализирай я.
Вдишай няколко пъти дълбоко. След това спокойно отпусни ръце на коленете и бавно с вдишване отвори очи. Практиката завърши. Благодаря ти, че гледа това видео. Ще се радвам да го харесаш, коментираш и споделиш с приятели. Ако още не си се абонирала за канала, сега е времето. Направи го, за да ти излизат и останалите видеа, които качвам. Те са на тема йога, чакри, медитации, не само по чакрите, различни медитации. Имаме видеа с рисуване, с сакрална геометрия и от време на време видеа свързани с личностно развитие и с готвене. Като там също влагаме малко артистизъм, не е само чисто готвене. Обикновено е свързано с това да направим храната да изглежда красиво, интересна и малко по-различна, по-нестандартна. Така че това са тематиките, на които за момента качвам видеа. Ако тези теми са ти интересни, абонирай се. Може да цъкнеш и камбанката, за да ти дава известия, когато качвам ново видео. И пожелавам ти много баланс, любов и хармония и до следващото видео. Чао от мен!